И днес играем Clash of Clans, втори епизод. Вече съм Талхон 3. Бях всичко направил за Талхон 2. Така, купих всичко за Талхон. Не съм купил лабораторията, нищо. Ще купа някой ден. Май всичко съм купил, окей, всичко съм купил. Дайте сега да апгрейднем. Това не съм го апгрейднал, защото това ме е на първи левел. Ще оставим свободен един работник, защото ако искаме нещо да направим. Сега ще ви покажа и това. Просто вземе толкова пари, но изгубил 4 купи. Вижте. Аз мислех, че тази база е толкова тъпа. А пък той едва ме е сразил. Гледайте, направо съм го напитя. Как съм го направил на пихтя? Тук не мисля, че съм го направил на пихтя. Аз не гледах клипчето. Не бъде стигнал времето, хора, ще забързаме. Вие какво направил? Айде, окей, има звезда. Две звезди! Не мога просто да гледам колко ми е тъпа базата. Хора, още не мога да се подобря. Съжалявам, мисля сега сложа стените, които не съм сложил. Сега само ще ги сложа, за да има много стени за това самата база, в които почва направо. И сега нали тук слагам просто стените да ги схъба. И сега ще почвам новата база да правя. Първо ще покажа с кои винаги декове правя битките. И те са ето тези декове. 10, как се наричаха тея? Я видим, 10 гоблина, 10 арчера и 10 великана. 6 великана. Виж колко е, много го обичам това, защото пускам великаните, после стрелците и това е. И те, гоблините да взимат еликсира и голда. Така. Не. Трябва ми сега голд. Не. Еха, няма мортер. Има мортер. Не ми пука. Това ми бяха чертите. Опа, грешен ход. Хора, грешен ход. Не нападай арчерите. Не бе, защо нападаш арчерите? Аз не ги видях. Хубаво, че не ги видях, иначе няма да се пробвам. Нямаше въобще да се пробвам. Не бе, как може да ги удържа? Не бе. Хубаво, че ми остана арчера. Не убивай. Остана ни един гоблин. Хора, остана ни един гоблин. Няма да вземем парите, даже. Аз исках сам голда. Да, така не беше хубава, но пак печелим. Бихме там хода. Хора! Тук знаете какво ще направя? Ще пусна след като... Ще пусна да и се оправя клан кастъла. От много време го искам.
Не, ще успеем да направим 3 звезди, ако няма въглищата. Окей, няма въглищата. Добре, ще му вземем и 3 звезди. Иначе там с мортира да направим много гадно. Не се сечих, трябва първо да убием мортира. Аз събирам за четвърти билдер, както знаете. Хайде. До великаните няма какво да помагат, така че ще се справят. До това, хора. Видяхте. Добра е тактиката, само че трябваше да чакам мортера. Вие трябва да го изчакате. Не правете като мен грешка. Не ми ли беше готова още на армия? Ето няма армията. Хора, притесних се. Че сега. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 арчера. 10 гоблина. Окей. Така, това може ли? Не, на четвърти става. Нищо. Колко ми трябва? 10 000. Ще покаричам колкото се може за стени. Защото на трети стълб, колкото вече стените трябва да са на трети левел. Окей, да, апгрейдваме. То веднага! Не остана билдер! Есуе! Сега влизам веднага. Френд... Няма ли? Не! Няма да задавам. Това 40 000 бе тук. Чакайте, ще влезе един кон, който аз не ми допада. Май така беше. Май беше това. Чакайте само, че е това тук. Не. Чакайте. Така. Окей. Сега тук някакси им напишем нещо. Дали са от България? Не ми пука само да донетват хубави неща. Така, какво ще ми направим сега? Да, направим замък, нали? Да. Тъж. Окей. Едит. Как беше имал... Върках се? Ето го remove. Така, както вземем, слагаме по средата. Знаете, че една точица показва къде е по средата. Защото сме гадняри, ще сложим камен истина. Може ли една? Шопа. Я ти да дойдеш тука. Ти да дойдеш тука, а ти пък тука, а ти пък тука. Така се разбрахте. Така, сега какво слагаме? Слагаме го това тука. Това тука. Не, искам да е така.
мортера. Не, тук нещо не ми се получи. Опа. Мисля, че сега, ако почна да ми стрелят мортера, всичко ще обхваща. Значи, това хваща мортера. Това не го обхваща. Знам как да го направя да обхваща мортера. Ако това го сложим ето тук и аз обхваща мортера, това тук си седи. Окей, пичове. Окей. Така ще бъде иначе. Така ще бъде. Слагаме това тук. Това тук. Това тук. Това тук. А не. Я тук да сложим. Знам, че не ги правя много хубави хора. Аз не съм чак по толкова хубави бази, колкото да ми стигнат. Оха, това плаща всичко. Ай, тук още да сложим нещо. Една голд мина, айди. О, и там има място, ще сложа още една голд мина. Повече на голд, отколкото еликсира. Мисля, че тук мога да направя за още едно място. Експерт, хора. Това ми пречи сега. Някой ден ще го довършим, хора. Вижте, това тук да го сложа. Ето така, хора. Чакай. Бяха ми показали някакъв трик. Чакай сега. Да, точно така го слагаме и... Така. Не знам. Оставете го това. Ще го таковаме. Трябва за сега ще сложим две бомби. И те бомби да другия път да ми кажат. Да носи попомня с тях, че трябва да сложа там мината. И така. Добре. И така ще ги сложим. Сложа тези камени стени точно от страната на мортера. За да е малко по-здрав. Защо винаги пречки? Правим ясно, не знам. Няма ми стигнат. До някъде базата стана сравнително хубавичка. Що да не? Така само ще оградим, защото нямам стени и не мога да видя кое къде трябва да сложа. Така просто рандом си слагам. И така рандом. Тук 3 еликсир колектора. Ще го сложим така. Що да не? Защото съм нагъл. Това тук. Там. Аз кашкай. Сейв. Окей. Yes, хора, е новата база. Колко време стана клипът? 14 минути ще направим една война и спираме. Донетнаха ли ми? Не. Разбира се, лев контрол ще имам клан. Няма левка, защото... тук няма левка. Ще левка. Бах шибаните. Нищо не ми правят. Ни ми донетват, ни нищо.
Ей, в то ще влезна. Не, мога да донетна. Гледам, че в това донейтват на някой. Ще пусна един чалендж. Без пука. Ще пусна просто чалендж. Да се първат, не ми пука. Дори да съм малко слаб, искам просто да видя чаленджа и после ще го изгледам. Опа. Вече. Не ми пука същата пука война. Ое, разбрах ли? Добре, добре. Маре, аз го натискам. Ох, боже. Да правим масичи просто. Така. What? Той даже по-слаб има само два канона и един арчер. И много е нагъл. Бързо. Мога го. Не направих. Не заобикаляй! Мале, как ме разбиват пратите грешки. Окей, убих един. Не, он някъде ще ми скапа. Какво аз? Ще го разбия. Хора, мина по-добре в миналата база. Даже много по-добре. Хора. Това се отбавя. Вече, направо го разкатахме този пътъл. Даже не се е сложил въглищата. Това е готин втори епизод. Казах ви, че тази тактика е хубава, сега трябва да мериш хубаво. И да почнеш хубаво. Така. Давайте, можете! Ей! Окей, браво! Няма как тази армия да е готова. Готова е! Окей, още една война ще направим. За да спечелим те. Там имаш някакви звезди. Вау! Това му е на 5 лева, оли 15%. И това му е почти 2 арчери кори. Не ми се гледа. Мира съм по-слаби от тоя. Боже, толкова трябва е! Няма даже такова. Защото той няма даже и това. Хора, виждате ли го това? Не се е сложил в въглищата. What? Хора, GG. Вот ли си, бе? Хора, това ще е за клипът. Абонирайте се, дайте палец нагоре и... чакайте. Ще апгрейд пастините. Чак тогава ще ви кажа те последните думички, които винаги си ги казвам. В тази в клана имам още 10 000, така че... Това още се е апгрейднал, 10 души остава от апгрейдването. Знам, че мога просто сърце да ги хвана, но не знам, мързи ме. Дай тази.
4000. В плана аз какво ще изкараме сега? Аз в плана какво ще изкараме сега? Е така, мъги. Е така, мъги. Хора, мисля това да е край на клипът. Как довършвам стените за Town Hall 2. За наистина да съм готов на целия Town Hall. Окей, даже довърших стените от Town Hall. Трети довърших всички стени. Видяхте. Това ще е за клипът. Нали, за втория епизод. Аз съм GoHeadsBG. Дайте палцата горе, абонирайте се и довиждане. Чао.